е Трабант. Той се намира на трето място в класирането на първия манш. Автомобил, както разбрахте, изцяло стоков двигател. Въпреки че е с стоков двигател, той е с roll cage и хидравлична ръчна, съответно преминава в клас модифициран. Както виждате, неговия ауспук се намира точно отпред под бронята. Един малък, интересен картинг. Тук ми подсказва, че дори в чужбина карат с подобни автомобили в състезания като Safari Retro Rally, нещо такова мисля, че беше. В Германия има същински култ по този автомобил. В България също има доста сериозен клуб. Буквално не пуска ръчната. Видим обаче му губише скорост. Реши да отпуснем как ще се справи тук. Добре премина. Много е чисто до момента. Една 42.9, една 42.9. Успя да подобри времето си Марин Калчев, една 43.7. Беше една секунда подобрява той. Време е да видим